Добро утро! Нашия ден започва по-тъмно и ще разберем кога ще приключи. От мен в момента конете закусват и се подготвяме за работа. Проследете нашия ден. И докато конете похапват сладко-сладко, ние продължаваме с тяхното почистване и подготовка за езда. И докато всичко това се случва, изгръва на хоризонта. И да, определено сме щастливци. Продължаваме с оседлаването на кончетата. Още малко остава. Гледките продължават. И тръгваме на работа. И се прибираме. Тръгваме да видим кога ще се върнем. Денят приключва. Време е за разседлаване и вечеря. Вечерята е готова, приготвена, вкусна и топличка. Часът е 7:30 и вече е време за чаша вино край печката.